Здравейте, аз съм Рокси. Аз съм Джампо. Разбира се, вие познахте преди да го кажа. Подразбира се. Не, чакай бе. Това е за края. За визия. Днешният так ще е гавните, досадните Хората в магазина. Дъм-дъм-дъм-дъм. Давай. Йо, бабче, какво правиш тук? Това е магазин за обувки, за тинейджери, за млади хора. Да, тук взех на внуците ни адидаски. Те и вансове. Добре. Ванс. Ама? Абе, госпожо, какви си тия обувки, бе? Госпожо, вие луда ли сте? Това са DC. Добре. Абе, стига се обяснявай тука. Виж тук какво съм си взела. Ето тук са покупки. Дръж, бе! Абе, чакайте малко! Госпожо! Ако ще се държите така, не пазете магазина! Изяко ми издръгате някаква цифра. Каква цифра? Вие сте седели обувки за по 100 лева, цифра ще ви Абе, измервам. 100 лева, бе. Дръж, бе. Стара жена съм тук и двамата преди идвам. Стара жена. Добре. Колко ви дълги? Дължите 268 лева. И 1 лев още. Да стане преведено на числото. Госпожо, вие не мислите да ми Ето, дръж, плащате бе! Айде! 269 лева на стотинки, нали? Госпожо, тази даже не е българска! Ти си ги брой там! Госпожо, няма да ги броя. Ама иди. Изобщо няма да занимавам с вас повече.